защото може да представим. Думите за нейните хобби, аз резултат остава нашата страна. Неоткритно съкровище, жидоствено с името Ани. Наши отговорни за изкуството и изложбата. Стъпът! Аз така съм много малко си го представя, просто има непил, светли и възкопци от година. Аз си така там. И, значи, по принцип, зависи, че някои от посъчки могат да продават, но трябва да говорите вече с всеки отдолни по-отделно, ако искам да купите нещо. И така, повече на лъчна. Всичко съм много доволна. Надявам се и вие да сте спокойни. Един човек, който не може да го даде. Един човек, който не бихте смели да подминете. Финансовият ни директор, отговарящ за хубавите неща, като жени и религията. Нашето хора в черните са варианти. Човекът на стола. Той се казва Костадин, обаче всички го знаят като Коста! Това също заем бе контеста, сметки и работа такива. Това, че не изпих парите на сметката и не си купихме кола. Цяло чудо! И от една МБ контеста ще видите някакви много добри АМБ-та, лудници. Аз съм 401 стая. И пием всяки подкупи там. Пиене и работа. Глед, тази дума, може да стане месеста в София. Кой? Не е възможно, ама ако не играеш. И това да се запаляваме с готини житки. Предавам ви Слави! Се виждаме днес отново, с повечето от вас се познаваме по един или по друг опит, но това, за което отговарям това за нас. Днес вие да се забавлявате с какво ще видели мисто, защото сте видели много интересно това, това е Virtual Fighter 5, една от най-известните изпълнители от Япония. И King of Fighters 17, който може да получи по това. Аз имах малко инциденция в техните сутринта. Надявам се да направят така, че нещата се оправят в момента в King of Fighters 17. Тогава се забавлявайте. Ако имате въпроси относно игри или каквото и да е друго, 14 часа Final Fantasy. Ти още е видял си. Не търсиш интересни неща и двата. Стари какво да кажем. Отговаря за 30 игрални части. Чакай малко, ние вече човек за алкохол и жените. Ама и ти си жени. Нали се по-голямо значение от това значение? И за интелектуалната част, нали? Отговаря и за едно от най-големите събития, т.е. косплея. Това е жена, която не бихте поминали, без да спадате без дъх. Или дяволката! Ако някой спомене, че нещо от workshop-а не му е харесало, което аз съм правил, ще ви бия. Месец
не бива също. Специалната цена има накрая края, че ви хареса. Готвила съм също workshop, където си правите каквото ви сърце иска, без секс, може би. И това, което трябва да ви предложа. Един ден и върши. Мамо, да. Едно същество, което сече кръв, а водка тък. Така ми изваше, мене говори, че не. Прилягаш към всяко кръв, алкохол. Месето! Аз обаче държа си говоря с микрофона, аз съм си го купил. За което има виновен тук, аз съм. Само за първата 100 година съм виновен, защото не съм се родил тогава. Не се знае. Еми, каквото моя правилно с лични усилия, така че ако не ми харесва, нямате вкус. Това общо взето... Айва! Дойде ред и на кулминацията. Нашия главен и много главен. Който, надявам се, всички познавате. Днес тази вечер ще да е час 8 приказки да всички раздадат. Нашата целувка на тортата. Абе, кой писа този сценарий? Черешка на примерно. Кръстата. Обичате от всички! Все пак стигаме до тук, въпреки инцидент с победо. Въпреки абсолютно всички тези неща, които ги стъпваме главата последните 2 месеца, все пак успяхме да направим манифестчера. Надявам се другата година да се видим в София, вече да е нещо много голямо. И се надявам това да запомня за ваша помощ. Надявам се за вашата помощ, защото може би стори на много хора, всъщност въобще да се направи. И много благодаря нашата гостка за заседание. Значи, може би ще има малко забавна програма, но ще се опитам да се вместим. Значи, вечерите, обедите се остават, те няма да се местят, може да се местят за другите части от програмата. Ако се наложи, надявам се да не се наложи. И ако някой не ви дал за пари за явно, ще трябва да бъде. Ще го пляскаш. Може да се ходиш. Нещо да мислите ли от мен? Сме тайна. Сега нещо, което може би всички вас ви интересува, така че слушайте сега. Вечерята от 19:30 часа и ще продължи до 9 в ресторанта. Аз запускам